наблизо, ме поканиха на нещо, което се казва пленер. Аз естествено съм чел това и си представям горе-долу какво е пленер. Пленер е нещо като делта планер. Пленер, събрани, както се казва на врачански, събрани 15 пустиняци. Единственият доктор бях аз, какъв свиня, и събра таквия. Събрани писателя и художници. И събра в Поморие в най-скъпият хотел за спа. Да поспиме там. И аз какво те трябваше, значи, на художниците да нарисуват нещо, па ние да напишеме по нещо. И я да ни пие ние предимно. И аз мислих, па и аз защо да ги рисувам, и ми дадоха и... Не, чак до платно не се стигна, но до едни химикали там и такива. И аз се нарисувах, то се казваше това... как се казваше? Вятър, бриз и море в сезона на калкана. Както се казва, да ви ебнем майката селска. И отпред стоеше, сега вече ще премина на висок стил, на витиеват, 5-стъпен ямб. Отпред стоеше 7-метровия линкъл на Денис Ершов. Да е жив и здрав. Да е жив и здраво момчето. Явно беше сложен, като минават писатели и художници, да падат и да пълзат и да се покланят. Защото той не може да стои непрекъснато да му пълзат на него. И аз написах следното стихотворение за там и го написах върху това, върху което трябваше да рисувам всъщност. То не е смешно, но може да се приеме и като смешно. Тралала, мога да ви пея. Така, аз нарисувах всъщност един калкан в корема, 15-те на калкана, всичките художници и писатели, а той в една мрежа и написах това стихотворение. Срамът на богатите. Ето така, от срама на богатите се ражда нашата цивилизация. Аз съм доволен да си вървя по улиците цивилизовани, да гледам как богатите се срамуват от своето богатство, да гледам как не убиват бедните, въпреки че биха могли, да гледам как строят катедрали, да, как строят катедрали. Сакре-Кьор е построена само от срама на богатите, както и Нотърдам. Аз им се радвам. Как нагло се опитват да се правят на безсрамни, но всъщност гърчат се от срам, че са лакоми, че са тлъсти и пренаситени, надигат очи и се държат предизвикателно богатите, но знаят, че само да дам знак, ще заплачат. Защото моята цивилизация, слава Богу, им е поставила тази желязокървава юзда от срам. Срам наречен Христос, срам наречен иглени уши, срам наречен Камила, срам наречен ще мине по-скоро, срам наречен рай.